Здрасте! Убо, убо! Е, просто страшна работа! Е, тютка, заработа ли? Отпуска полагаема, след 20 дни съм чао. Окей, има тук едно място, ако търсиш работа. Дай ме, абстрицона, 100 грама, да ми замириш така на море народно. Рибка, не трябва се. Хо, сега ще видя моят човек. А, така. Морски, как е рибата днеска, трицонката била ли? Кога правите с тази трицона, бе? Е, трицона искат хората, кога бе? Давай, че чака клиента. Е, има 4-5 трицони. Ликвус има, ликвус. Кой има? Ликвус! Сега. Ау! Верче, значи, има малко проблем с трицонката в момента. Улова е спаднала малко. А. Обаче има ликвус. Ааа! Кой е ти нещо? Такива гадни риби с такива имена не имам. Хубаво бе, ари са, попче, попчета. Ликвус, не попчета има. Попче. Харесваш ли? Е, попчета, да. Попчета са, хърби. Колко искаш? 100 грама. 100 грама, само. С лимон. С лимон. Биричка нещото или не? Само рука? Добре. Сега носи ми, чакай малко. Ето, сега. Кажи обаче откъде да ти я резна. От главата или от опашката за 100 грама.